Здравейте! Днес ще ви разкажа за едни от най-удивителните същества, които някога са обитавали Земята – динозаврите. Думата динозавър идва от гръцките думи страшен и гущер и е въведена през 1841 година от палеолога Ричард Оуън. Но всъщност динозаврите са били просто страховити, те са били изключително разнообразни. Те са живеели преди около 230 милиона години и са доминирали планетата в продължение на над 165 милиона години. Някои са били дребни колкото кокошка, а дори гиганти с дължина над 30 метра. Интересно е, че много учени смятат, че динозаврите са били топлокръвни животни с бърз метаболизъм и способност да се адаптират към промените. Това ги прави по-близки до птиците, отколкото до съвременните влечуи. Знаете ли, че първите динозаври са били двукраки? По-късно някои видове са се развили като четирикраки гиганти, а дори като бързи хищници. И разбира се, големият въпрос – защо са изчезнали? Най-популярната теория е, че преди около 65 милиона години огромен астероид е ударил Земята, предизвиквайки климатични промени, които са довели до тяхното изчезване. Но наследството им живее и днес в птиците, които са техни преки потомци. Така че когато видите гълъб или орел, всъщност гледате в очите един модерен динозавър. Динозаврите ни напомнят колко невероятна и променлива е историята на живота на Земята. Те са символ на еволюцията, адаптацията и мистерията на нашата планета. Динозаврите са били невероятно разнообразни, разделят основно на две големи групи – сауроподи и тероподи. Сауроподите били теропасни гиганти като брахиозавър и дилодок с дълги вратове и опашки, които им позволявали да достигат високи дървета. Тероподите от друга страна били хищници, най-известен сред тях е страховитият тиранозавър Рекс. Любопитен факт е, че някои динозаври са имали пера. Да, не всички са били люспести. Перата първоначално не са служили за летене, а за топлоизолация и демонстрация. Нещо като модерна прическа в преисторическият свят. Най-големият известен динозавър е аргентинозавърът, който е достигал дължина над 30 метра и тегло около 100 тона, колкото са 15 слона. А един от най-малките е бил микорапторът с размери едва 60 см. Знаете ли, че динозаврите са имали изключително остри сетива? Някои видове са чували нискочестотни звуци, които хората не могат да възприемат. Това им е помагало да комуникират на големи разстояния.